В българското училище влезе най-новият образователен софтуер, при който децата, чрез движение на части от тялото си, решават различни задачи. Така децата учат нови неща и се забавляват. Проектът се нарича Jumpido и все още е пробен. През декември предстои официалната му премиера. Елиана Димитрова беше в едно от училищата, където софтуерът вече се използва, столичното 137. Двама първокласници излизат пред дъската, на която е проектирана играта. Виждат футболно поле и задача да сметнат, например, 1+3. Като клякат или се изправят, успяват да преместят футболната топка на екрана срещу верния отговор. Който пръв открие отговора, с истински шут изпраща въображаемата топка във вратата. Или друга игра. Колко е 3+4? Децата пукат с движение на ръката всички балони, които са с неверен отговор. Да, много е интересно. Какво ти харесва най-много? Ами, когато клякаме и скачаме, за да оцелиме числата. Четните числа ги мятахме от ляво, а не четните от дясно. Доказано е, че по принцип децата учат най-бързо и най-добре, когато възприемат нещата емоционално. А тук те ги възприемат не само емоционално, но и с едно двигателно движение, двигателна активност, която е в дефицит в днешното време. Всъщност заслугата Jumpido да е тук и на директорката, която го видяла на конференция във Вашингтон. Тук се свързала с софтуерни специалисти, които го изработили. Тя го препоръчва на всички училища. Децата се интересуват, защото технологиите са в тяхното ежедневие и технологиите трябва да влезат в клас. Цената, която ще бъде по-малко дори от най-евтината електронна дъска. Говоря за хардуера, плюс софтуера, плюс обучението за учителя, абсолютно всичко, като това ще бъде еднократна покупка и след това училище ще могат да си го ползват. Финалната версия ще е готова през декември и ще включва 6 образователни игри. А в това колко е ефикасен проектът се увери самият комисар за новите технологии Нели Круз, която го изпробва преди броени дни.